На кастинга имаше доста млади момчета. Доста точиха лиги по мене. Усмихват се, изчервяват се, когато си говорим. Закача с как си и как ще ги научи. Стига да са хубави, ще ги научи. В социалната игра може да ми е проблем, когато не харесвам някой. Много ще ми е трудно да общувам с него. Имам доста развито чувство за справедливост и ако някой тръгва да се налага по някакъв начин и виждам, че е неправилен, ще има конфликт с мен. Вярвам, че мога да стигна до финала и мога да победя. Тренирам усилено и съм изненадана от факта, че на 45 години съм много по-силна, отколкото бях на 25. Аз идвам. Другите да му мислят. Ще ги направя на карикатури. Буквално. А явно тия години са голям проблем на всички. Аз не се чувствам на 45, аз чувствам на 20 и ще се държа така, защото не искам да порасна. Ми е хубаво. А това, че съм трън в очите на хората, които са много големи моралисти, и им е проблем това, какво да направя сега? Аз не съм дошла Радо тук да съобразявам заради него. Може ли да докараме от другото племе мъжете да се поразходят пред нас и да направим едно модно дефиле, да избираме мистър Игри на волята? Да мине капитан Стан. Кой друг може да е? Мисля, че той като мине и няма нужда другите да минават. Силовете ще му дават 10 от 10. Искам така тези всички мъже да минават покрай нас, покрай басена, тия с червените панталонки първо, нали, капитан Стан да е първи, да дефилират, да носят нещо, някаква напитка. Пускам следващия. Вече според мен си прекалено много време. И вече, що такива неща, че правят впечатление. Да, бе, човек, това е скандално. От двамата. Те са много различни, просто ме кефят и двамата. Това е нормално, господи. Ох. Прощавайте. Капитанството беше много така прието недоброжелателно, така че разбирам те искаш да се вземеш думата и да ми ядеш на мене, но това не ми е проблем. Ти си капитан, ти носиш знамето. За мен е важно играта да я спечелим, а не да се караме, но просто... Силвия, и друг път е ставало проблем, че не се изслушваме, бе, хора. Нали ти носиш знамето? Абе не, няма значение, че нося знамето. Али ти взе това знамето, дай да се говорим истина, нали? Вчера също на маса като за капитан. Не искам да съм капитан, ама стратегично. Ралица те пита, ти на арена пак. Какво? Налага се да съм капитан. Какво се налага? 2 гласа ли толкова ли те смущава? Дай ще си оговорим, аз ще дам моя глас, за който каже гласувам. Просто така бяхме си наговорили с момичета преди това. Как ще се справя с това капитанство и тези хора, не знам. Би го предала с удоволствие, а някой друг. Не искам такива хора да заставам с тях рамо до рамо. Те ще се избият един ден. Никой не те обвинява в нищо тук. Моля, не дей да хвърляш такива неща. Ами не, Радо каза, ето ти съм дал гласа за мене. Няма абсолютно нищо лошо, да гласуваш за себе си. Роли също го направи. Това беше проблем за Радо. Просто думите, с които гласува за себе си, бяха меко казано странни и лишени от всякакъв вид логика. Аз не искам да съм капитан, аз не обичам да съм лидер, не съм лидер, не мога да водя, обаче гласувам за себе си. Но ще трябва да го направя това нещо, трябваше да поема... Ама трябваше, защото какво? Винаги съм била сама и това ми е най-голямата сила. Винаги съм била воин. Израснал съм сама. И нямам позволение на такива хора да ми казват или да определят каква съм аз, след като те не ме познават.